Добре, омръзна ми да тренирам. Тръгвам. Чакай, тренираме. Аз имам кофи тайм. Каква мързелива коза. Добре, и аз съм уморена. Отивам да се преоблека. Всички сте еднакви. Както и да е, хора. Казвам ви, това наистина е кисел бомбон. Камил, аз ги ядях на пакети, така че тялото ми е свикнало с киселия вкус. Определено няма да ми подейства. Халк, спри да се излагаш, писна ми! Найс, не се излагам. Преди наистина ядях тези бомбони на пакети. А кутиите използвах като касичка, събирах монети. Хора, казвам ви истината. Наистина ги ядях тези бомбони. Господи, настъпих нещо. Анджи, това е дъвка. Оф. Виждам, Ин. Отново някой е пуснал боклуци из кампуса. Сигурна съм, че са лузерите, защото дъвчат дъвка постоянно. Трябва да кажем на администратора да ги накаже. Хей, красавици, как сте? Какво пък е това сега? Анджи, аз не я познавам. Нова съм в кампуса, тук съм за да уча. Добре, аз съм Анджи. Аз съм Ин от Корея. Аз съм Барбара съм, от тук. Радваме се да се запознаем, Барбара от тук. Момичета, много сте красиви. Всъщност ние сме най-красивите в кампуса. Знам, приятелки мои. Как можеш да знаеш? Ти си нова. Това веднага се вижда. Толкова сте красиви и ухаете страхотно. Анджи... Тази Барбара е странна. Имам чувството, че съм те виждала някъде. Хайде, Ин. Хайде, Анджи. Чао, Барбара. Чао, красавици. Добре, хора, ако не ми вярвате, предлагам да имаме предизвикателство. Всеки да изяде бомбон, който се свие губи. Аз изяждам 2. Добре. Като преброя до 3, започваме. Можеш да изплюеш бомбона. Ако го изплюеш, си аут. 1, 2, 3. Това не издържам повече. Дайте ми вода! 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 Ох, преглътнах го. Това е, не мога повече. Спечелих, а вие не ми повярвахте. Найс, а ти ме нарече Дрънкаво. Сега ти си Дрънкаво. Съжалявам, брато. Тихо! Ще се обадя на охраната. Здравей, добавяш ученици в черния списък ли? Чак, лут ли си? Манди, какво не е наред пак? Какъв е този маскарад? Ти си в кампуса, а не на Хавайте. Макс ми даде ваканция. Няма начин. Лъжеш. Ако не ми вярваш, попитай Макс. Знаеш ли какво ми каза? Чък, ти си най-добрият пазач. Трябва да си починеш. Заслужаваш тази ваканция. Искаш ли дъвка? Не дъвча дъвка в кампуса. Това е против правилата. Не ме интересуват вашите правила. В момента не съм на работа. Не разбирам защо Чък носи в кампуса хавайски дрехи. Шерифът вероятно е в отпуск. Какъв шериф? Той е просто охрана. Добре, деца. Взехте ли изпита? Не. Тогава вървете и се пригответе. Добре. Господин Макс, аз не трябва да уча за изпита, защото го взех отлично. Ето го, господин Макс. Чък, защо не си в униформа? Макс, в отпуск съм. Каза, че съм във ваканция.
Чак, ти лут ли си? Казах, че няма да ходим на лагер и не казах нищо за ваканции. Отиди и си обличи униформата. Не. Ще те уволня. Добре, ще я сложа. Манди, всичко това е заради теб. Развали ми ваканцията. Манди, дай ми списък на всички закъснели. Добре, господин Макс. Страхотно. Нарекох се Барбара. Момчета, кой е това? Това е някакво ново момиче. Да, нямахме такива пълнички в кампуса. Хей, новата, да не си объркала съблекалните, а? Всъщност тази е за момчета. Съблекалнията за момичетата е на 3-ти етаж. Добре, момченца, благодаря за подсказката. Спри. Причули ни се или ни нарече момченца? Току-що ви нарекох така, защото не ви знам имената. Запомни, ново момиче. Аз съм Дък. Държа бухалката така. Дък, какво говориш? Това е смешно, нали? Както и да е. Това е Бенс, а това е Денс. Дък, ти глупав ли си? Объркали ни! Аз съм Денс, а той е Бенс. Съжалявам, момченца. Идиоти. Както и да е. Това е Денс, а това е Бенс. Запомни ли? Да, запомних. Това е Бенс, това е Денс. А ти, Дък, винаги държиш бухалката така. Трябва да тръгвам. Новото момиче е много странно. Вижте го, момчета. Имам още нещо. Аз съм Дък. Мога да те ударя с бухалката така. Дък, дай ми бухалката. Край с махането. Сериозно, Дък, успокой се. Вие, момчета, не ме разбирате. Аз съм бейсболист. Ела тук, бабал! Не ме удрай! Не ме удрай! Не ме удрай! Не ме удрай! Разбрали всичко, за което те накарах? Все още не! Тогава защо все още се разхождаш из кампуса и не правиш нищо? Току-що пристигнах в кампуса. Дай ми малко време и ще разбера. Не ме ядосвай, бабал, не ме ядосвай! Ако си мислиш, че няма да те докосна, само защото си облечен като момиче, много се лъжеш! Разбрали? Да, разбирам. Ще направя всичко. Пъзел, не те ли е срам? Не е добре да нараняваш момичета. Имаш достатъчно сили само за момиченца, нали? Изчезни от тук. Бързо! Луди ли сте? Защо не си гледате работата? По-добре отидете да четете книги. От качалки. Ще кажа на господин Макс, защото ти тормозиш момичета. Слабак. Мислях, че си мъж. Но ти не си мъж. Ей, яцеглав, я се махай, докато не съм ти плеснал един. Ако го докоснеш с пръст, знаеш какво ще се случи. Ще избършиш пода на всички етажи в кампуса. Скоро учителят Макс ще ме върне в моя отбор и тогава, неудачници, ще ви осигуря сладък живот в кампуса. Ние сме твоят екип, не мечтай да се отървеш от нас. О, момичешката съблекалня. Сега никой не може да ме изгони от тук. Лора, ако продължаваш да се държиш така, ще те изгоня от отбора. Нямаш право да ме изриташ. Ти не си капитан на отбора. Между другото, Лора е права. Нямаш право да я изгониш. Не ме интересува дали си капитан или не. Обучението е еднакво за всички. Коя си ти? Здравейте. Нова съм тук. Казвам се Барбара. Ти си странна. Хей, ново момиче, и ти ли си тенисистка? Не съм тенисистка. Ами да, тъп въпрос. Фигурата ти показва, че не си тенисистка. Няма ли да се преобличате? Какво те вълнува теб това? Просто попитах. Ние сме в съблекалнята. Тук обикновено се преобличат. Ти просто питаш. Еха, извадих късмет. Момичетата ще се преобличат пред мен. Какво зяпаш, ново момиче? Ще се обличаш ли или не? Аз вече се преобляках. Момичета, имате много яки фигури. Ние знаем. Да, ние спортуваме, затова сме толкова красиви. Ако и ти се занимаваш с спорт, ти също ще бъдеш толкова атлетична. Съмнявам се обаче. Забавни тенис, момичета. Ако имаш нужда от индивидуални тренировки по тенис, обади ни се, ние ще те научим.
О, ново момиче, тук ли си вече? Как върви? Запознали се вече с всички? Да, тенисистките вече искат да ме научат как да играя тенис. Какво? Да, казаха ми. О, Анджи, имаш ли си гадже? Какво значение има за теб? Дали си имам гадже или не? Какви въпроси? Така ви се струва. Какво правиш тук? Ела, трябва да поговорим. Пазел, защо нахлуваш в женската съблекалня? Нахалник. Нека минем. Преместете се. Приятели, чухте ли? Имаме нова в кампуса. Тя се казва Барбара. Колко нови ученици? В кампуса е пренаселено. Камил, разбрали? Ами ако е сладка, излизай с нея. Хълк, какво говориш? Той всъщност има Милана. Добре, какво лошо има в това? Ще бъде с две наведнъж. И с Барбара, и с Милана. Найс, защо не се смееш? Забавно е. Не е смешно, Хълк. Добре да, приятели, какво толкова? Пошегувах се. Приятели, сложете лайк и се абонирайте за нашия канал. Штръкнете върху камбанката и очаквайте нашата нова серия. Чао на всички!